българска екзархия, който ще биде началник на българския народ в Османската империя и след това българския екзарх ще е независим от Вселенската патриаршия. И другото, че давам тия епархии на българската екзархия, освен епархиите, които се намират днес в България. Интересно е да се види, че Нишавската, днеска пирот и около в Сърбия и също цялата Велеска в Македония епархия с този ферман е даден на българската екзархия, който доказва, че и в онова време живеели българи там. Освен това, още по-интересно, че дава път в бъдещето да има референдум и ако има епархии, които искат да минат към българската екзархия, разрешено е, няма да пречи османската власт. Това е тук, да влезем в стаята на екзарх Йосиф и заседалната стая. Заповядай, че отварям тук. Тук е заседателната стая, където и онова време, когато имало възможност, екзарх Йосиф с владиците, с членовете на синода, тук правили заседание. Неделите повече са от онова време, останали тук. В момента го ползваме само за някакви заседания на екзархийския съвет. Или на съвета на фондацията е по-точно. Тук виждате, намира се къщата, както е била 1907 година. Точно кога купува екзарх Йосиф, градината как изглежда и конака, който е тук. Чрез времето някакви малки смяни има, но е запазена основната структура и архитектура. Освен това, това е нотариален акт, който дарява и потвърждава, че тази сграда и цялото около градина е собственост на фондацията. Да влезем на стаята, кабинета на екзарх Йосиф. Ето кабинета на екзарх Йосиф е запазен точно както е било в онова време. Тук с бюрото, както е било, две негови портрети, фотопортрети от най-известните в онова време в Истанбул фотографии. Точно в ляво 96-та година, а това е 1902 или 3-та в десната страна. А тук е известната каса, която е била овреме екзархийската каса и интересно е да се вижда, че има 6 ключове, 6-те в различни хора от правителството тук в екзархийско и без да се събират 6-те човека, тази каса не е можела да се отваря. Днеска също го ползваме като касата на настоятелството. Тук виждате българския патриарх Неофит и вселенския патриарх Вартоломей. Както сме българи и българска черква, Неофит споменяваме го в черквите, а също Вартоломей е епископ владика на Истанбул и вселенски патриарх и все пак имаме религиозна духовна връзка задължително, заради че сме на епархията му. Тук е една друга заседателна стая, която подновихме съвсем нова за официални срещи ползваме.
когато някои министри или от Светия Синод гости идват и за някакви срещи ползваме тази стая. Иначе, да се качим на втория етаж. Между време можеш да снимаш тук и горе богатата декорация на таваните. Приемен хол на екзарх Йосиф. Също време тук в двете крила се намират апартаментите, където екзарх Йосиф живял и също някои други свещеници около него. И в момента, както виждаш, същото продължава от първия етаж тук с тия двете комини. Лево и десно. Вещите всички са оригинални от онова време. Също тук отоплението, системата продължава, огледалата също, а тук тия портрети, които се виждат, са на български отци от 19 век, както екзарх Антим, например, тук, Пайси Пловдивски, Панарет Пловдивски, Авсенти Велешки и Мелети Велешки. Авсенти е първия велешки митрополит на екзархията, а Мелети е последния митрополит. Владика, велишкия владика до края на Балканската война. След както е изгонен от Велес, след Балканската война, от сръбската власт, идва в Истанбул и екзарх Йосиф, когато заминава за България на края на Балканската война, остава него като наместник. И той е живял тук и умира в Истанбул и е погребен в двора на Свети Стефан. Да, първия гроб, който е до вратата. Който до черквата. Не, до черквата. Иначе трите гробове, които са в Свети Стефан, първия, кога влизаш от вратата, е на Иларион Макариополски, втория е на Пайсий Пловдивски, а трето е на Авсенти Велешки. Тук да ти покажа още нещо интересно. И долу мозайката, който е също оригинална от това време, от 1856 години. Трябва да помислим, че в 19 век, или когато купува вече начало на 20 век, това място екзарх Йосиф, тук е много далече от центъра. А също време, да, се никакъв в това. Нормален път няма, минава през гори, а също време сградите, които ги вижда срещу, въобще не съществуват, а там е била гора и зад гората Босфора. Не мога да преценя колко от този балкон са виждал Босфора, но все пак гледката е била много по-хубава, отколкото сега. Миналото. А интересно още, че някои дървета тук, който ги виждаш, не всичките, са от 1907 година и се забелязват на фотографията, която показах на теб долу. Някои от тях, не всичко. Специално палмите са там, кедъра е там и някои други между време са виждат.
е била малката стая, частната библиотека на Екзарх Йосиф. В момента имаме една много малка библиотека тук. Една много малка част, може би, от книгите на Екзарх Йосиф. А останалите са от разни времена и нови книги също имаме. Тук се намират най-старите книги и тук в ляво. И някои от тия книги имат нужда за реставрация. Също време, значи, пристига някъде 12-13 годишен в Истанбул. Някакви роднини има в Истанбул. Те го поддържат. Учи в френския колеж в Истанбул. Научава се френски, а след това заминава за Франция и там учи в Сорбона, завършва право и след това френски език и литература. Перфектно говори френски, освен това руски, гръцки и владее доста езици. Моето лично мнение, че в 19 век той е един от най-великите българи, даже повече, отколкото е бил духовно лице, като цивилно лице, един от най-интелигентните политици, може да се казва, че за много кратко време, 1877 година, той става български екзарх след Антим, и до края на Балканската война успява да отваря над 2000 училища в Османската България, там Македония и Тракия най-вече, а също време и няколко хиляди черкви и много епархии да ги спечели в ползата на българската екзархия. За съжаление, този труд, този невероятен труд на екзарх Йосиф изчезва с Балканската война и вече от тогава насам в Македония, за съжаление, и в Тракия не се чува много български глас и съзнанието, знаете по-добре днеска на какъв хал е дошъл българското съзнание по тия места.